На тя е много драго, че са тук и мислим от тук нататък да направим един мост, на жив мост, така като път от Извареле до Асеново и да се виждаме по-често и да можем да помогнем на господин кмета от Никополе, тук на вашата община и на нашите хора да живеем по-добре. Благодаря за всичко и много се радвам, че сте тук. Се радвам, че сте наши гости. А сега да не забравяме да дадем думата, макар и за малко, на Емили Сичкова, нашият скъп приятел, който подкрепи фестивала в началото, който не даде старта, който много ни помага и който и тази година е отново при нас. Благодаря, Мария. Господин кмете, уважаеми гости, скъпи приятели,